Здравейте, уважаеми дами и господа, относно компютърните игри. Ще започна да ви обяснявам едни материали на български, на английски, на френски. Още някои езика, като там съм в основи и продължение имам също. Както и за управление на малък, среден и голям бизнес и за от икономическа гледна точка как да по по-правилен начин да се с опция естествено от образователна гледна точка как по-правилно да се инвестирате времето относно финанси и нефинансови средства по различни начин. Аз съм коментирал това нещо. Казвам, защото за живота е по-ценен от от общите приказки, от как се казва изречението, от да се намираме на приказки, това е нещо, което Алекс, да се намираме на приказки всъщност е нещо, което е се губят константни величини в как се казва изречението, в по-добър качество на живота. Но отделно да си показваме богатото въображение спрямо трудовите договори, пък къде сте завършили казармите и къде сте служили, по принцип, това е нещо, което не е много приятно, защото когато някой не го интересува това нещо и когато някой не ви обръща внимание, по принцип не е хубаво да задължавате човека, пък да го ангажирате с по изкуствен начин проблеми и коментари, не може да се живее. То значи това беше от период от... Не, това е точно така. Период от 3-4-5 години, където си въобразявате някакви хора. И ако случайно някой... Аз не знам дали сте ходили на психолог и на психотерапевт и на невролог на разговор, защото на психотерапевт и психолог е най-ниската форма. Но като няма подобрение спрямо това, на психиатър се ходи по принцип, където ви е по-спокоен. Казвам го по този начин, защото когато... Не, аз го казвам от една гледна точка. Когато въвличате хората с слухове и така нататък и много хора го отричат това нещо, после хората страдат. Това е което мога да кажа, но през последните 4, 5, 6, 7 години, изобщо откакто съм в София, предпоставки за заяждане с мен, това е единствено хора, които не им се обръща внимание, започват да си въобразяват. Нали, той на мен няма как да ме го кажете, защото явно имат едно слабо звено в мозъка, наречено от икономическа гледна точка го коментирам, не от как се казва изречението, не от медицинска, от икономическа гледна точка, че няма как да спечелите нещо повече и хората не искат да общуват с такъв тип хора, докато не преминат депресивната форма на личното ви аз да е по-лесно. Но няма да навлизам в подробност. Явно имате малоценности някакви, където цитирам много примери, казуси в правосъдието. Най-вече в правосъдието и в правосъдието на въпрос и отговор, какво общо имате някакъв разговор от примерно човек Хикс, човек Игрек, спрямо човек А. И когато един човек А води някакъв разговор, независимо с какво образование и какъв е разговор в рамките на закон естествено, с другия човек А, примерно, Антони и Алекс, така. Останалите букви, като пример, са излишни от разговора. А ако случайно се вменявате по някакъв начин това нещо, то е пример от казуса от правосъдието, пример от казуса от основи на правото, от висше образование, пример относно икономиката, пак е, това са различни специалности между другото. Пример от менеджмента, пример от основи на администрацията, примерно основи на управлението на бизнеса, на менеджмента. Нали, менеджмент, бизнес, това бизнес е, знаете какво е бизнес, да откриете юридическо
звено, някакъв термин, примерно, едноличен търговец, еднолично дружество, ограничено дружество, акционерно дружество и така нататък. Фирма е по-лесно общо, компания, примерно, не ПО. И по този начин да продължите напред. А менеджмент, менеджер означава човек, който управлява на дадения актив, който е с финансова пазарна стойност. Това е менеджер. Но и директор също са длъжност. Изпълнителен директор също е длъжност. Служител, само служител и длъжност. Докато създател, собственик и и така както аз съм в моите структури, аз заемам ключовите структури в организацията и заместниците ми, всичките ми заместници съм заобиколен от всяка от заместници. Но това не са хора, това са... аз това съм казал, че няма да го правя това нещо все още, защото така съм го планувал аз. Нали, като създател, собственик. Е така. Служителите няма ги конструирам все още според информатиката. Да е по-лесно. Информатика, информационни технологии, служителите. Това не са хора, принципно. Нали, знаете, като се занимавате с програмиране, програмиране, това означава програмиране. Програмиране означава да програмираш някакъв продукт, някаква програма, а оттам да създадеш робот. Аз също така ще обяснявам и кои са основите на програмирането в информатиката, принципно. Но относно колегите шизофреници, какво съм казал, не колегите артисти. Аз не съм артист. Не забравяй с това нещо. Между артист и програмист и софтуерен програмист, защото това съм аз, и административен програмист, софтуерен, то с хардуера това са части, принцип, елементите. От инженерството относно дали, хардуера и софтуера, това е програмата. Хардуера, това е устройството. За да се задвижат тези елементи, принципно, трябва да има и софтуер някакъв. Това е всичко добро.